Когато прабаба ми се е родила през 20-те години на миналия век, средният европеец е консумирал по-малко от 20 кг месо годишно. След войната нещата се променят бавно. През 60-те години количеството е било 22 кг. След това индустриалното животновъдство експлодира. Евтино месо навсякъде. През 90-те години, когато съм родена аз, количеството почти се удвоява. Но здравословното и целесообразно ниво е около 16 кг. Или само 2 или 3 порции седмично. Така че яденето на месо всеки ден не е традиция. Това е модерен навик. Тази лазания е само с патладжан, доматен сос и пармезан. Никакво месо и е ужасно вкусна. Истинска храна, такава каквато е била и преди. Ако се върнем към баланса, ще ядем по-добре и ще помогнем на планетата да диша. Следвайте ме за още рецепти и факти за храната.